И здравствуйте, Хром. Несколько что играем мы. Одна игра. Чекайте, Ися. Направо без звук еще будет. Пускаем первую игру и увидим, какой ще стане. Това е канала ми в YouTube. Мисля и на компютър да игра, и други игри, Critical Ops. Може да играя с приятели. Имам много идеи за игране на други игри. Но не знам още. Ако ви хареса тази поредица, лайкнете, абонирайте се, то сме слабия дик. Да, то сме слабия дик, се игра с слабия и гадния дик, но нищо. Така. Пускам един балун. Спира гоблини. Да, но мразя уизарда. Аз го имам. Да, ето. Мой такъв син. Сине, да. Сине той, сине там. Еми, не, ще умре. Не умря. На втори левел, ама коса пре. Да видим, сега от тук пускам един бейби драгон. И дали да ще нанесе демич и ще вземе. Да, мисля, че ще вземе. Взема я. Вземаш я, да. Вземаш я, нали? Кажи, че я вземаш. Зеля? Не, не я взе. Вау. Как не я взе, бе, човек? Добре, то се умира и му вземам колата с един топ. Един уизард. Пускаме и тук, за да... Тук пускаме също един уич и не... Окей, уича да го стави. То се направи много хубава атака. Нищо няма да направи. Чакай да ни прибързам с... Да им прибързвам. Те, да, тук го защитихме добре, нали? Да, защитихме се хубаво. Уизард, тук взем един уич. Окей, джи. О, аз пък къде го заложих, бе? Ама там си добре. 10, 9, 8. Дай му монет, са вземи му и трети коле. Бъй, но яко му го взема и трети коле. Да, взех ги, есо е. Това е добре. Ще изиграем още една игра с последния ми дек, който може да бия. Да, ето го, хубавия ми дек. Ту им са разирани карти. Имаме често и утре ще правим клан чест, ако... 20 човека сме тук. Оф, аз пък къде натискам. От 20 човека сме тук, а той никой не играе, защото е 10:30 и аз, те всички си лягат. Не ги знам, що. Този клип го снимам в четвъртък и ще качем в четвъртък. Ама, чест да ви кажа... Не знам дали ще събере... Искам да съберем над 100 абоната. Ако ги съберем, ще бъда много, много доволен. Това ще е едно много голямо постижение за мене. Че съм минал едно... Че ме харесате как снимам. Да, но да ме харесате. Окей, той заминава. Заминава това нещо. Не! Тук ще ме бият!
Обичаме, обичаме, че ме убият. Да, убихаме, убихаме, взехаме колата. Моля се, да но аз да я взема. Ай, мисля, че я взехме. Да, взехме, и те с много демидж бият. Те. Ако не знаете, на нова версия сме, която има арена, която е 11-та. Тя бива. Аз не съм я пробвал, но съм гледал други ютубери, които снимат на нея. Честно да ви кажа, мен ми харесва само това, че можеш да се гледаш от приятелите от клана, които играят разни игрички там, нали? Разбрахте ме. Той ми харесва. И ще гледате си играта, много е хубава, приятна. Да са нервите, да си чупите телефоните. Нещо не е лош пример, просто аз много са нервия, когато загубя някоя игра и остана кулата ми остане на прекалено малко кръв. Тогава е много гадно и тъпо. Окей, дали ще... Не, дори не я докоснахме. По кога ще я вземем? Пускаме един уич тук. Вземаме тук това. Това е изи. Окей, не се занимавайте с него с балона, бе! Пускаме един принц. Пускаме една скелетна армия. Тук направихме бая демич на него. Още една скелетна армия. Окей, вземаме. Джиджи. Трябва да вземем. Взехме. Good play. Well played. Good. И това мисля да е от клипа. Дано да ви харесал. Другия ще отваряме клан честа. И до скоро.